Аз Ще ли си на YouTube? Аз съм Никста. Ето така наведи към нея. И продължаваме с петия епизод. Много. И сега, този епизод ще говорим за урок футбол. Таски, за се съперник от друг отбор. Вие трябва да направите. И да биете шута. Аз не ме биш. Я бе усетил на лично го бързо се качи смачках нашия две мачки. Те са сети. Едно Ти цвет. си много го обори. Също така може и да фитирате. Чисто чак. не има сега след операцията. След операцията, като обръсна. Този човек. А такова съм и светец от тук. Не го мога. Също така. Завързваме на пръс. У нас имаше греш. По други начини можеш. Не само един. И беше след операцията, значи зениците Към 100 начина. беха черни, Или разширени. по-малко. Иска да Не знам ходи, точно. Ходи и се а написано. не може да направи ходи това отдаваш, от тя не вижда нищо, очито отвори, обаче Ето как се става. С този крак се скача, а с този крак се мърда назад. а пък конците са Да маси. дръпнеш, а после с този крак удариш. На доктор не сме карали. То дома светец, аз го мога. където се напика на прозоречното. Иначе е Много качвам, като влезнем, оставаш, като го видим, и само ще тръгвам така на 2 метра от него и само стане, само ми пека. да те мрази. Сега ще ви научим. Обаче аз това нещо нека да го направя и аз съм такова, че качвам ти, като нека ми съм шапки. И един ден пазим от багата, излагам с хървията и то легнал на това. И казвам, си взем дрехи до. С вътрешен И викам, меса тия баг, а не, с асфалт и докопах от и с качването бот. до рака. Не го пръска. И закури. Боже, за мен не седите в И футбол. само него. Защото Я тръгвам на него, он Зоя. и аз само муцуната. Он избега. Пак и я пал муцуната. На петия път, като му цъкнаш на муцуната, спреда вики. И мъй какво и само прави така. Цяло тъп. Викам, аз съски са, викам. Лекци, крака, Обаче оцелен е. рамо и главичка. Тези неща играят. И други видео футбол не знам. 61 май се казваше, където си играе първо с ключе. Три, после с колянца на едно. Две. С главичка две. С главичка две. Не знам, толкова ли му е за правите, не знам защо. Урока по футбол приключи. Не забравяйте да се абонирате и да харесате клипът. Не, изобщо. Много